Здравейте, вие гледате Лице в лице. Първият ми гост е омбудсманът Мая Манолова. Днес тя изпрати по електронен път петиция до Европарламента, в която протестира срещу двойния стандарт за храните или така нареченото второ качество храни, които идват от Запад. Повече за това ще ни разкаже тя. Здравейте, госпожо Манолова. Здравейте. Каква е идеята ви? Какво целите с тази петиция? Ние знаем вече един второ качество храни. Факт. Да, мисля, че дилемата има или не е двоен стандарт в храните за българите не съществува, защото всеки от нас, от практически опит, много добре знае, че в шоколада има по-малко какао, в детските десерти по-малко мляко, както се оказа в детските пюрета повече рапично олио, в соковете има по-малко истински сок. Какво да кажем за бебешката козметика, за перилните препарати, за бебешките стоки. Всеки от нас го знае от личния си опит, така че... Но вече е доказано, така да се каже, и с тестове, и с анализ на тези храни. Да, бяха направени доста проучвания от различни български институции, от земеделието на храните. Всъщност такова проучване направих и аз като омбудсман с помощта на български майки, които живеят в европейски столици. Сравнихме етикетите на детски храни и детски продукти в три столици, в Берлин, в Виена и в София. И се оказа наистина, че детските храни са с по-различни, по-нискокачествени съставки в София, на което не съответства очакваната по-ниска цена. В някои от случаите се стига момент. Два пъти и половина по-скъпи продукти. По-скъп. Аз съм си мислила, защото това го знаем от години и всички си носим перилни препарати, пасти за зъби от чужбина. Но съм си мислила, че те съобразяват тези неща заради по-ниската покупателна способност и не ги продават по-евтино. А се оказва, че ние получаваме хем второ качество, по-нискокачествени, хем по-скъпи продукти. Така ли? Това обяснение не издържа на конкретната проверка, която може да направи всеки българин. Особено младите хора са мобилни, пътуват, учат, работят. Така че тази съпоставка с разликата в цените може да бъде направена от всеки. Всъщност и случая с детските сокове, например, се оказа, че един и същи детски сок, една и съща марка, в една и съща верига, в България се продава с 147% по-висока цена. Че един детски млечен десерт в България има 3% по-малко мляко, 3% по-малко шоколад, но пък цената му е с 96% по-скъпо от друга европейска столица. Тоест, обяснението, ние ви предлагаме хранителни продукти с други съставки и с по-ниско качество, за да съответства на пазара, заради вашата покупателна способност, не издържа. Също така не издържа и обяснението, че, видите ли, разликите в съставките са съобразени с националния вкус и предпочитания. Да. Имах възможност да го заявя и на представители на европейски институции лично, че българите не харесваме повече палмовото масло, че не предпочитаме повече оцветители, повече ета, срещу по-малко мляко, какао и шоколад в продуктите. Това е страхотна дискриминация. Това означава, че те имат някаква поточна линия, която е специално за източноевропейци. Нискокачествена, си върви, ние си ги ядем, купуваме. Сега, не би било коректно, ако направим обобщение, че става дума за всички продукти, които се предлагат от транснационални компании, но е факт, че част от продуктите се произвеждат специално за дадена европейска държава. Самата Европейска комисия призна специално пък за козметиката още преди 2 години, официално, че козметиката, която се предлага у нас, е с друго качество и с други съставки от тази, която е назад. Да, и обяснението, че бебетата в България предпочитат пюре с по-малко тиква или мляко, също не издържа, защото е абсурдно да са правили потребителско проучване. Мисля, че нашите бебета с нищо не са по-различни от всяко европейско бебе. Така че разговора наистина придобива абсурдни измерения. Аз това си искам, наистина звучи абсурдно. Какво можем да направим? Става дума за практики, които уронват достоинството
и на българите, и на гражданите на други източноевропейски държави. Става дума за практики, които не са добри за здравето, макар тези продукти да не са опасни за здравето. В крайна сметка, с по-малко мляко и с повече палмово масло, със сигурност не са по-полезни. И на трето място, което може би и обяснява проблема, е свръхпечалбите, които някой по веригата се опитва да прибере от реализирането на по-нискокачествени продукти в определени европейски страни. В крайна сметка става дума за много пари, за много големи печалби, защото когато продаваш продукти с по-нискокачествени съставки, които са и по-евтини, а в същото време цената на крайния продукт е същата или много по-висока, ясно, че става дума за огромна сериозна, печалба. За огромна печалба. Затова и битката не е лесна. Затова и ето аз, например, се занимавам с повдигането и представянето на този проблем от началото на тази година. Писах на всички европейски институции, проведох лични срещи с тях, с Еврокомисаря за защита на потребителите, Европейския омбудсман, и първоначалните отговори и официални, които получих, изобщо не бяха обнадеждаващи. Тъй като... Какви бяха? Какъв стил? От порядъка на става дума за минимални отклонения, става дума за предпочитания, които има в вашата страна, за националния ви вкус, става дума за вашите по-низки покупателни възможности. И вече най-драстичното обяснение беше едва ли не какво искате, нали, не са отровни. Тоест, тъй като става дума за огромни интереси и за компании, които са наистина с транснационални, с огромни обороти, битката няма да бъде лесна. А вие на какво разчитате? Ами разчитам, че след натиска, особено на страните от Вишеградската четворка, които също са изключително активни по темата, в средата на тази година имаше обрат в позицията на Европейската комисия и по-точно на нейният председател, господин Юнкер, който включително и в речта си, обявявайки приоритетите на Еврокомисията за новия политически сезон, обясни, че според него е неприемливо и недопустимо съществуването на двойни стандарти в храните и че това е въпрос наистина не на вкус, а на достоинство. Така че, когато и българските политици и институции получават европейски гръб, нещата като че ли придобиват ускорение, но в този ред на мисли бих казала, че освен да слушаме европейските политици и европейските институции, е много по-добре да слушаме пътюм и българските граждани, които живеят, хранят се, лекуват се в България и които наистина не приемат тази дискриминация. Това е факт. Това е възмутително и всеки от нас, който, нали, е чул, разбрал, видял, е дълбоко възмутен. Какви са обаче на финала да кажете вашите варианти? Ето, петицията е изпратена. Днес изпратихме една петиция до Европейския парламент, заедно с талантливия режисьор и актьор Камен Донев, с представители на авторитетни организации, студентските съвети в България, Националната мрежа за децата, Браншовия съюз на хлебарите и сладкарите, Българския лекарски съюз, като нашето настояване е въпросът да бъде разгледан от Европейския парламент и според нас решението на проблема е в създаването на ново европейско законодателство. Много се надявам повдигането на въпроса да не бъде последвано от едно палиативно решение, неработещо решение, без сериозни промени в законодателството. В момента има регламент за безопасността на храните, да, за етикетирането на храните, за рекламата на храните, но няма директива за производството и за разпространението на храни. Така че моето настояване, и ще настоявам до край, е да бъде създадена такава директива, в която да бъде забранено предлагането на едни и същи стоки с една и съща марка от едни и същи производители в различни точки на европейския пазар с различни съставки и с различно качество. Ще настоявам контрола да бъде не на националните органи, които няма как да следят мултинационалните компании, а да има единен
общо европейски орган, който да упражнява контрол и всичко това да бъде съблюдавано с строги санкции. Ако нашата петиция не доведе до промени адекватни, категорични в законодателството, съм готова да се ангажирам и с други форми на европейската демокрация, като например гражданска инициатива или, образно казано, европейски референдум със събиране на 1 милион подписа от граждани на 7 държави. Ако стигнете до там, обадете се, от тук ще тръгнем. Автоматично води до промяна в европейското законодателство. Много благодаря. Това беше любопитно. Европейски референдум. А сега ще говорим